Май ще раздаваме картони. Или отиваме към Дуспи? Слънчоглед Чипинът Лайн. Здравейте. Добър ден. Тук ли е за интервюто за работа? Да. Чекалнята ето там. Заповядайте. Заповядайте. Тъй като господин Великов се движи с закъснение, ме помоли да ви дам темата на задачата, за да се подготвите. Става ли просто да отложим срещата? Боя се, че няма как. Решението трябва да бъде взето днес до обяд. Имам важна мисия, но в момента съм поел и друг ангажимент. Отиваш в офиса, те ще ти дадат едно куфърче и трябва да го закараш до 7 в Арена Армеец. Окей, няма шада, бе. Каквото и да правиш, не отваряй куфърчето. Винаги съм правил бели, говориш менти капели. Не знам сега, казвам. По-късно ще ви звънна. Добър вечер! С вас е Елизабета Данаилова. Намираме се на моста, от който преди по-малко от 2 часа мотриса е дерайлирала при неизяснени обстоятелства. По непотвърдени данни до момента има 12 загинали, а ранените са около 20. Свободна ли? Нова песен да пишеш. Точно. Елизабета. Бейби, вече всеки мой лев струва пара. Учих икономия, учих икономика. Слушам Тупак, но знам и за тоника. Всеки петък мирише на пороци. Дай ми пари, ако искаш емоции. Обичам те. Оставам тук, бъди оставам тук.